И здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars. Но, със съжаление хора, искам да ви кажа една дума. Отворих си, ще стара дропа, но отново ще играем за вас. Сега, първото нещо, което ще играем, ще бъде Duo Showdown с Едигар. Даваме реди. Сега влизаме в играта. Давай. Има ето като не сме филмирали. Случайно, тази кутия. И пука. Я ще. Вече не сме на второ място. Къде сега щекаме? И заради това да почваме да катаме. Сега тъмно като би хайде! Победа! Виктори! Сега хора, май ще играя малко с Пайпър, защото тя ми е нов герой от 100 старт дропа. Айде започваме веднага да играем. Изчакайте за малко. Добре, играем с Гриф. Това ми е другия герой, който е западнал от 100 старт дропа. Хайде, давай. Сега да щупим тази кутия. Сега трябва да нападнем Никита. Трябва да убием Никита. И да си видим. Добре, така без сме да прекъснали. Гриф е безполезен, защото Гриф изобщо не ми помага. Ако искате, мога да играя с други мои приятели. Например, Крис Лов, да го последвате. С един мой приятел Колян Богданов. Той също има канал Късоник. Да го последвате. И просто продължаваме да играем. Добре. Хора, я гледах всяко правилно. И гледате това. Айде, втора победа. Исках хора да стане, че ще пак само победи за вас. Дайте сега да поиграем малко Solo Showdown. Или ще играем Brawl Ball и ще играем с Дарио. Айде да ядем реди и да почваме да играем. Айде, почваме направо да ги къпнем. Минус сега. Хора, май ще ни вкарат гол. И то чак в началото. Хора, вкараха ни. Трябва бързо да почваме да търчим. Хора, сега няма да вкараме, защото топката е в... Аз трябва да се живия. Надявам се да не се вкарат. Не. Ето аз ще го изпитавам. Хора! Хора, не убиваме, нямаме шанс. Май отново сме. Да вземем търката и почваме да бегаме. Вкарах! Хора, вкарах!
Не съм чак толкова добър, не съм играл толкова много време. Не е играл като протите, например, Диди. Не, убиха ме. Аз даже не знам как ме забелязах. И Мортис, карай. Мортис, карай. Моите приятели. Мортис. И Мортис, защо? Се опитам да се решим. Ето тук. Ще се опитам да се... Хора, вкарах! Вкарах то не гол! Айде, казвам, само победи ще правим. И стигнах медали на 16 ранг. Хора, айде сега ще играем с Мортис. И ще играем на Showdown. Знаете, не съм добър с Мортис, само искам заради вас да се пробвам с Мортис, защото аз почти изобщо не игра с него. И ще съм го дигнал на 10 ранг. Закупам. Морти. Добре. Китрип. О, Кит ми избяга. Мазен долу. Добре. Според мен съм адски добър с Мортис. Просто изобщо не ме играе. Не вярвате. Това се щупи. Ой, има тръпки, сега ще ги щупим. Дайте. О, не, проблем. Това е голям проблем. Хора! Още една победа! Още една победа! И даже с Мортис! Още малко и ще може да отключим в първото ниво на Мортис. Ой, не спахме 1000 парички. Ой, то приятел сега не би се игра с него. Ар даже не го познавам. Той просто сега не шутне. Той е в шутнето, но не го познавам. Не знам даже дали е той. Ще играем на нокаут с Крив, защото той ми е от новите герои. Но извините, леко болен съм. Еу. Хора, един мой приятел ми звънеше, ама аз няма да му дигна, защото той иска да игра с мене, а аз искам да игра с мене. После ще ги притиснем. Отворихме още една победа. Още една победа! Хора, видно ще адски голям късмет. Не ми се играе за сега с тебе, приятело. Дали днеска ще стигнем до 8000 купи с това видео? Аре ще изиграем още една игра с Гриф на нокаут. Знаете, че сега... Знаете, че има и колкото левели имаш толкова... Айде, аз срещу Кроу. Кроу, ти си слаб. Кроу, ти да ставаш.
тик, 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 тик. Просто искам да видя Кроу отново на моето местенце. Искам само да го погледна. Кроу. Добре, убихме. Хора, аз имам най-много килфа, казвам ви го. Хора, и още едно Виктори Роял! Айде! Дайте още една нокаут игра. Просто целта ми е днеска с вас да направим 8000 купи. Това е ясно. Докато кучето ми ме гледа и докато ви гледате видеото. Тук малко трябва... Тук са малко по-трудни хората. Умирай. Как бе? Аз го бих. Хора, даде на тях, че те са юги. Айде хора, убихме тримата в тази игра. Айде ще дадем play again. Да видим дали някой ще да сме play again. Айде, идарам. Моля ви се и на вас да праснете лайк бутона и да се абонирате за канала. Хайде. Къде сте? Ето ви бе. Минус един. Втори. Gets a 2% discount. I'll be right with you. Тяга. Айде, Виктори! Хора, извиняйте, че умрях на второто, но по-напред Виктори и победа. О, нашите ще се победят 100%. Имаме голд и аз съм най-слаби, ама отново. Те нямат, те даже не са тръгнали да го играят в ранката. Опа. Everyone gets a 2% discount. Get out of my shop. Айде, хора. Айде. Айде, още едно Виктори! Сега да видим нещо. Опа. Чакайте, хора, само си проверя. Аз вчера се махнах от клуба ви. Хора, искате ли сега да играем с Франк? Моля се да победим, защото Франк ми е много дигнат ранг, много дигнат левел и сега би трябвало да играем с адски добри, ама като гледам те са адски слаби. Айде, опа! Хора, Роси не се измъкна. Айде! Победа! Хора, малко това ще направим Виктори. Опа! Хора, не загубихме! Май чисто! Аз няма да ходам към тях и просто сега ще изгубя. Изобщо Франк, ти си слаб, ти не ставаш.
Победа! Хора, колко викторита днеска ще правиме, де? Днеска сме били без нито една загуба. А преди малко започнах да снимам това готино видео. Айде хора, ще играем още. И още победи ще правиме. Сега хора ще играем с шах до шоудан. След малко ще играем хиз с Едгар или Колт. Ще те бият по адски много дела. Ама сега се заемаме с тази игра, защото тази игра ще правим виктори отново. Опа. Виждаме джакито. И спринг да раду. Опа. Хора, не. Виждам от кой идват тези малки иони бомбички и изобщо не ми харесва. Не хора. Малко съм. Къде си ти казах? А, той се е самоубил. Хора, с вас ми е много забавно да играя Brawl Stars, ама много. Надявам се да лайкнете това видео и да ме следвате, за да получавате още такива готини видеа на Brawl Stars и на Minecraft. И чакайте, нали ви обещах, че това видео няма да свърши, докато не направя 1000 купи. Сега с кой може да играеме? Сега ще играеме с Тара на Dual Showdown. Защото Тара, хора, е адски добра. И ми се падна адски готин скин на нейния. Ето вижте. Ей тука. Надявам се Брок да почне да играе. Добре. Опа. Разстрич. Ох, страх ми. Аз ми чупче. Хора, дали това ще ни... Хора, това май ще ми пълната загуба. Хора, извинявайте, много съжалявам, хора. Хора, адски много ви съжалявам. Но така се случва при някои хора. Не може винаги да печелиш. Dual Showdown с Едгар. Надявам се да ми се падне както първата игра Едгар. Но се надявам. Много ви съжалявам за миналото. Така. Ще ви обещах, че ще правя само викторията. Но просто Брок умря и аз останах сама срещу Сърж, който беше 5 такива. 5. What the fuck? Защо китите? Много яра, че кит ме уби. Моля те, дай на майк, моля те. Дай на майк, все. Опа. Хора, виждам нещо, което не искам да видя.
Хора, не! Хора, извинявам се. Простига игра с съдски соби, хора. Преди малко само побеждавахме. Защото играхме с Едгар, Кроу и такива работи. А сега, като играем с някакви слабаци, които са скинове, губиме. Ще покажа как се играе с Dynamite, не като много. Пази се, махай се оттам. Моля тебе, махай се. Моля те, не искам да губа пред хората. Давай е, вярвам в теб. Вярвам в теб. Опа. Добре хора, поне на второ място ще ви завършим този път. Опа! Не хора! Опа! Хора, нямам шанс. Нямам никакъв шанс. Хора, 15 кила, нямам никакъв шанс. Като си играх нокаут и беше идеално. Отвръщам си се в нокаут и се връщам с кой? Гриф. Хора с гриф и нокаут много добре си пасват. Ако на вас не ви си пасват, играйте с вашите любими герои. Хора. Писва ми вече да губа. Почвам да ви правя отново викторитата, които адски много искате. Ето сега един. Мико сега ще ги пребие. Сега аз скоро ще ви направя първия кил. Зервам в тях, те ще ги убият. Аз имам тук приемс. Сега на къде бе? Хора, иска само да погледнете това в горния виля файл какво пише. Отново се завръщаме с копии. Мико, надявам се Мико да даде рейди. Защото Мико ми беше адски добър. Ама Мико се отказа. Ай хора, искам да напишете кой ви е най-любимия ютубър в България. И да го последвате. Тя ще го последвам. Хора, искате ли да пусна мърч? Ще е готино ли ако пусна мърч? Хора, не мога да повярвам колко ми е било. Добре. Аз нищо път не направих, ама отново. Някой ме гледа.
хора. Надявам се да го убият този. Да убият покото. Но не се пази, бе, убий го. Не сега има тъпо, че загуби. Не! Малко... Не мога повярвам, че загуби. Не. Малък долен Поко. Мога повярвам, че Поко почти прави цялата игра на другия отбор. Не, хора. Хора, защо? Защо, бе? Как Поко ще ни убие и всички тримата, бе? Аз съм мацки разочарован. Мацки разочарован. Вече почти не ми си играе с Покота. Нищо, аз съм добър с Поко, ама... Нервирам се, хора. Хора, нервирам се вече. Писам ми само да губя. Но преди малко са 11 победи една след друга, сега само загуби. Опа. Хора, много ще прочетете в горния ляв ъгъл Виктори. Не ме кликайте. Просто бе. Хора, убий го. Прочете в горния ляв ъгъл просто какво пише. Виктори. Хора, това видео ще е някъде към 40 минути, ако съм ви обещал да стана 8000 копии. Ще се върна след малко, когато стана 7900. Хора, чао, видеото приключи до тук. Чао!